И така, президентът на КНСБ Пламен Димитров вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Димитров, Христос Воскресе! Воистина Воскресе! Здравейте! Благодаря ви, че приехте поканата ни, макар и от разстояние, да направим този разговор с вас. Празниците отминаха, задава се предизборна кампания. Видяхме и така на 1 май отбелязването на празника от синдикатите. Видяхме и протести по-рано на енергетиците. Ако трябва към днешна дата да кажете каква е визията на синдикатите за състоянието на държавата по отношение на доходи, икономика, финанси, какво бихте казали? Първо бих казал, че в индустрията, в икономиката има начало на негативни процеси, има забавяне в някои сектори, намаляване на поръчки, което, ако се задълбочи в предвид рецесията в Западна Европа, може да донесе през второто полугодие доста сериозни проблеми на пазара на труда и въобще като активност икономическа. Иначе, що касае бюджета, към настоящия момент аз не виждам някакви заплахи към изпълнението, както на приходната, така и на разходната част, макар че има първи сигнали за забавяне на данъчните приходи, което за сега, да речем, е само знак и смятаме, че може да бъде преодоляно с активни мерки на администрацията. Друг е въпросът, дали всички гласуващи се през последните дни на парламента мерки, някои от тях много важни. Вие споменахте преди малко протестите на Марица изток, на въглищната енергетика като цяло, в това число и Бобов дол и Перник. Дали тези огромни средства, които са нужни в най-краща, за да функционират тези предприятия, са налични в държавата? Това стои отворен въпрос и това е първия въпрос, който ще казвате, това е нещо, което няма как да знаете и вие към момента и това е въпрос, чийто отговор очаквате. Да кажа новина в аванс. Днес малко по-късно през деня имам среща с премиера Главчев, като една от темите, която ще обсъждаме точно тази. Дали в края кащата ще бъдат гарантирани тези средства, които парламента гласува буквално преди Великденската вакансия. Да. С тях обаче, с тези средства ще се реши ли проблема? Аз, доколкото разбирам, абсолютно лъжки го казвам, господин Димитров, тъй като не съм експерт в енергетиката, не съм и част от управляващите, т.е. не съм част от държавата, от властта. И се питам, тези хора ясно ли им е, когато се затворят тецовете, какво ще се случи с тях, с прехраната за техните семейства и така нататък, и така нататък. Едни териториални планове се писаха. Дълга тема, няколко години подред се опитаме да привлечем вниманието по-активно на постоянно сменящи се правителства, вече 6 или 5 или колко станаха, не мога да ги изчисля през последните няколко години. За съжаление, териториалните планове, за които споменахте, за справедлив преход, така наречен, бяха продадени в Брюксел без съгласуване с нас, без хората, не знам ясно какво да има в тях, а и то няма кой знае какво в тях, за съжаление. Е нещо, което дава ясна перспектива. Сега ще трябва да ги изпълняваме, което значи, че сигурно ще трябва да се пренаписват в движение. Знаете, че първите 170 души от Тесконтур Глобал вече са съкратени. Буквално следващите няколко дена ще изтекат при известията на 10 май. Ние ще бъдем с Митко Манолов в Стара Загора, заедно с кмета и с министъра на труда и социалната политика, точно за да видим местните работодатели и ще могат да намерят работа с тези 170 човека, на които ние сме направили съответните профили, картографирали сме уменията, знанията, т.е. както трябва да се прави в белите държави, но работата, която трябва да работят, липсва. И това ще бъде много ясен знак за останалите работещи в региона, дали наистина тези приказки за справедлив преход и многото пари, за които се обяснява как има, многото възможности, които има, дали наистина се случват или ще останат само и ни празни приказки, една така химера. Да. Така, това ще го видим буквално следващите дни. Добре, днес се очаква обаче да получите информация за средствата, които са предвидени от служебния премьер Димитър Главчев. Можете ли да ни ориентирате чисто информативно като част на срещата днес след обед? Или?
Преди обяд, нека преди обяд. Да не коментираме повече. Като ще тя... направите ли изявление след това с новини от тази среща, като информация, до която сте... Стига да има новини, разбира се, веднага ще има. Сега, по отношение на доходите, синдикатите сте онези структури, които винаги има какво да кажете по отношение на доходите, има какво да изискате още и от частния сектор, и от обаче държавата за служителите в държавната администрация. Там какво е положението? Трябва да кажем, че през последните 30 месеца в страната с доста натиск и в частния сектор, и в поредните бюджети през тези години, които, знаете, бяха на полугодия, бяха приемани не в ритъма, който трябва, но все пак най-накрая успяхме да компенсираме инфлацията за тези около 30 месеца и говорим за средната инфлация, за кумулативната инфлация, която е около 32% по данни на националната статистика. Толкова горе-долу е пораснала и средната работна заплата за периода, като обществения сектор през последните 12 месеца изоставаше от частния беше компенсирал по-добре. Доходите, говоря само за компенсиране на инфлацията, забележете. Да. Но през последния бюджет от началото на тази година успяхме и в публичния сектор. Знаете, едно постановление също имаше през първото тримесечие, което даде допълнително около 270 милиона към тези най-изостанали части от администрацията, хората, които работят в нея, на които плаща правителството. Сега можем да кажем, че вече сме, отново казвам, грубо 0-0, но това не значи, че всеки един в джоба си е компенсирал неговата лична инфлация, тъй като зависи какво купуваме, има стоки и услуги, които за този период пораснаха за 100% като цени и останаха там. Най-много често давам най-яркия пример. Това са млечните продукти и особено сиренето, което е далеч над тея около 32%, 70-80%, зависимост от човек какво сирене еде. Но затова казвам, че личната инфлация на хората е по-висока сигурно от това, което попояснява в момента. И нашата битка винаги е била да имаме реален ръст на доходите през тази година. Ние сме заложили искания за 12-13% увеличение. Част от тези проценти вече се случиха. Тоест, реалистични са тези проценти? Извинявайте, че ви прекъсвам. Реалистични са тези проценти? Това казвам, вече се случиха дори и повече на места с колективните договори в големите предприятия. В бюджета споменах вече, че общото нарастване на средства за заплати около 10%, така че тук може би пак ще подостане малко през тази година. Но това са нуждите, за да можем, ако наистина инфлацията, която се успокоява, както виждаме като данни, но не е изчезнала, успокояването на инфлацията, значи тя расте с по-бавни темпове всъщност. Тоест цените продължават да растат, но с по-бавни темпове. Да. С очакванията 3-4-5% инфлация, при 10-12% ръст на доходите, ще имаме някакъв реален растеж на доходите през тази година, се надяваме. Тревожите ли се синдикатите за приемането на България в еврозоната или простичко казано еврото да стане национална валута? Покрай инфлацията и това, за което заговорихме, всъщност знаем, че все още не сме достигнали и не сме покрили критерия. Вече управителя на БНБ Димитър Радев заяви, че това ще се случи не в началото на 25-та, а по-скоро по-късно. Имате ли някакви тревоги? Вижте, колкото по-скоро влезем в еврозона, толкова по-добре. Да припомня, че за разлика от други държави, като Хърватия, да речем, България от последните 25 години е във валутен борд. Валутният борд, освен че дисциплинира политиците по отношение на харчовете на държавата, потиска заплатите. Това е известно на всеки един икономист, така че няма как синдикатите да не искаме да излезем от валутния борд. Нормалното или, как да кажа, разумното излизане от борда е влизането в еврозоната. Другото би било доста рисково само по себе си, тъй като има и такива гласове. Видяхме в балтийските държави особено след влизането в еврозоната първите 10 години доходите растат много по-бързо, отколкото 10 години преди да влязат в еврозоната. И в Естония, и в Латвия, и в Литва. И това да се дължи на ускоряването на икономиките като цяло, но и ръста на доходите вече е доста по-осезаем. Така че това е нашата причина да смятаме, че влизането в еврозоната е добро за работещите и смятам, че независимо от това, за което казва господин Радев, управителя на БНБ, все пак си струва усилията да продължим да работим за по-ниска инфлация и дай Боже, наистина, ако не в началото на 25-та, то
в средата на 25-та да успеем да постигнем тези изисквания. Защото, вижте, няма как 65% от работещите в България да продължават да не получават доходи, да работят и да не получават доходи необходими за тяхната издръжка, която е 1454 лева нето на месец по нашите последни изчисления и около 30% от тези работещи да продължават да получават заплата до 1000 лева нето. Това очевидно няма как да продължи дълго и горещия пазар на труда, разбрах, че ще говорите малко по-късно за него, да, за младежката му част, го доказва. Просто хората, които в трудоспособна възраст напускат масово държавата и продължават да го правят. Плахите опити някой да твърди, че започне да се връщат хора, да, в някои сектори може да видим някой да се е върнал, но като цяло тенденцията е силно негативна, заминаващи и връщащи се в полза на заминаващите. Как си обяснявате, да? Нас е... Да? Как си обяснявате ръста на младежката безработица, ако трябва да отворим една скоба по отношение на темата, която предстои в предаването? По същия начин, по който се обяснява и останалата. Но понеже младежите са най-мобилната част на пазара на труда, най-лесно вземат решение, тъй като нямат обвързаности за мобилност, всъщност е най-лесно да пускат страната. Дали временно да учат и да работят там, или само да работят временно и пак да се върнат, дай Боже да се върнат. Но, съжаление, данните в последните 10-15 години показват, че по-голямата част от временно напусналите да учат или да работят, остават трайно там. Или пък тези, които са в ниската част, нискоквалифицираната част, мигрират за по 2-3 месеца, след това се връщат пак в България, живеят с тези пари, които са изкарали, но не работят и пак обратно отиват да работят или в строителство, или в търговия, или в туризма. Така че тенденциите са ясни вече, те не са някаква новина, който ги наблюдава последните 10 години, може и ясно да види всичко какво се случва. И мерките също са ясни, но трябва да бъдат вземани с системни стъпки, инвестиции в сектори с добавена стойност, висока добавена стойност, която дава добри заплати, т.е. възможност за по-високи заплати и по-добро споделяне на добавената стойност между труда и капитала, т.е. Да получават работата, което заработват. Всичко това обаче стои ли под риск, господин Димитров, от тази политическа нестабилност? Извинявайте, ама така започнахме и разговора. Не можем с вас да изборим в момента. Може би трябва да си посочим точен времеви интервал, за да изборим. Ама много точно колко правителства за последните две, даже три години да ги сложим, минаха и служебни, и редовни. То какви ли избори не минахме и колко пъти не минахме през тях? И сега пак отиваме на избори на 9 юни. И пак не е ясно според политическите наблюдатели дали след изборите на 9 юни ще имаме редовен кабинет или отново ще отидем на избори есента. Защото и такъв сценарий вече стои на масата според политическите наблюдатели. Има ли риск на практика да не се случи всичко това като стъпки, които вие чертаете за позитивни и правилни, за да се подобри безработицата от гледна точка на това, което се дава на младите? Доходите да се повишат в тази настояща политическа ситуация. Еврозоната също. Въпреки всички, как да кажа, негативни тенденции, които всички виждаме и политическата нестабилност и неопределеност, аз все пак съм умерен оптимист, че политиците ще намерят решение. Ще го намерят, може би, трудно, т.е. този служебен кабинет ще продължи повече да работи, според мен, отколкото всички очакват, но се надявам все пак да не отиваме в една спирала на избори. Точно предвид на това, което споменахте преди малко, за нас е изключително важно да имаме стабилност, макар и минимална, по отношение на някакъв, така, макар и не толкова широк, но все пак достатъчно работещ политически консенсус, който дава възможност да работят институциите. Парламента трябва да приема редица закони, да адаптира и да транспонира редица директиви, които са важни. Ще кажа само едно от най-важните за нас, за адекватните минимални работни заплати и насърчаването на колективното договаряне, за продължността в заплащането, за равното заплащане между мъже и жени и така нататък, да не ги изброявам. Те са просто задължителни да бъдат възприети и за това трябва минимална политическа стабилност, за да могат хората да виждат, че това, което все пак Европейския съюз с всичките си косури е успял да направи за работещите българи и в България вижда бял свят, за да могат хората наистина малко от малко да опитват тези, поне които искат, да намират причина да остават. Ако трябва да завършим с
няколко думи, ама не към хората, към политиците, а в чието ръце на практика след 9 май ще стои въпроса и решаването му за това дали България ще има редовен кабинет или настоящото служебно правителство ще продължи да действа по-дълго, отколкото е предвидено. Какво бихте казали? Ами, отговорност малко повече, отговорност по-малко партийни сметки, да ги нарека, да оставят всички на страна икономически интереси или каквито да било там възможни към момента приоритети, диктувани не от това, което хората и икономиката на България има нужда. Благодаря ви, господин Димитров, за този разговор. Ще проследим и днес срещата ви с служебния премиер Димитър Главчев. Да видим дали ще има новини, както казахте и вие по-рано от тази среща. Благодаря. Президентът на КНСБ Пламен Димитров в ефира на Твоя ден, уважаеми зрители. Малко